Аз съм Марти Геймър БГ. Сега ще ви покажа как да започнете в Майнкрафт. Тук ми се пише с този телефон. Как да... И тук го имаше някъде. Ето го. Да. Как да започна в Майнкрафт. За къде? Започна как да започна в как да започна просто. И критвате си лорда. Какъв ми скин? Оле! Яке! Чакайте малко да си оправя това. Не. Така ми харесва. И така, взимате този крафтинг тейбъл, като си го направите, слагате го еди къде си, правите си кирка, брадва, лопата, мотика може да ви потрябва, брадва и меч, разбира се. Не трябва да си оправя това. Ма как така, бе? Много малък джойстик. Къде беше си с бутона? Така е добре. Вземете си още дърво. Не ви трябва много да го имате, за да си направите чест. С дървото дъски, с които да направите чест и врата. Взимайте просто още дърво. Трябва да вземете и камък, за да си направите каменни неща. Не тия разкапани дървени неща. Хъби ми са, брадват, ето вижте. Хъби са. Сега зелено вече още не сте изхъбили, ама моята почва да става червен.
А! Убивайте животните. Ще ви дадат храна. Освен без това прасе. Не винаги дават. И овците те ви дават кожа да си направите легло. Знаете ли какво? За всеки случай си вземете този хак. И за да не убивате 3 овци, защото рядко се набират от тук, от и тук, си вземете. Три ви трябва, те повече. 3. Къде? И така, правите си легло. Легло. Отивате до някоя планина, вземете си дървената кирка, ползвайте нещо друго. Лопатата е създадена за копането. Като стигнете до камъка, трябва ви точно камък. Вземете камъка. То камък е безполезен, който сега взимам. Така че трябва ви 3 камъка. Но си вземете повече и за меч, и за не знам какво. Като го вземете пак това, правете меч. Не 2 меча. Извинете. Но за какво взимах сега камъни? Не, те пръчките ми свършиха. Камъните са си много. Меч, кирка, изобщо всичко, ама по каменни. Мотика. Всичко ли си взех? Трябват ми още малко камъни. Боже. Още 4. 2, 3, 4.
много ме извинете. И бяха 4. Трябваха ви още няколко. 6 май бяха. Да си пусна летенето от този хак. И минимап. Ех. Като летите, става много по-трудно чупенето. Осем. Са били. Една печка си направете. Подслона в това е, както ви казах клипче, как се започва в Майнкрафт. Една врата, чест, още, чест. Хайде още един чест. Да са по двойки, ще направя още един. Крийте се. Чух скелет. Бързо чупи се. Вратата е много ефективна, защото предпазва от изродите. Слагам по 2 врати. Така. Така суровите дупчица. Слагайте направо леглото, ако е тъмно, и заспивайте. Не да подреждате, да сутринта подреждате нещата. Леглото е тука.
чудовищата за малко, за да оправя честовете горе. Приберете нещата без крафтинг тейбъла. Махни са. Без крафтинг тейбъла, както казвах. Те са двама. Стедата. И така. Трябва да има някой път просто. Друг честовете, един върху друг, исках да кажа. Ако са един върху друг, не. Ако отгоре има блокчета такива, ще му пречи да се отвори. И така се го наредете. Аз прибирам нещата. Така, поставя пак чудовищата. Ей, това тук. Ей, това е да се вижда с героя. Отпред и отзад. И така. Като си свалите този хак, дайте му така, направете инчантнат диамантен меч. После му дайте така. Мучика всичко направете инчантнато. Направете си всички неща. И дървени, и всякакви. И камъните. Дали ми стига инвентара? Приберете ги в чест. Аз ще ги прибера в празния. За да се различават от другите. Ако са инчантнати, са много по-силни. Инчантвайте, сега ще ви покажа с кое се инчантва. Тук с хака можете, по-лесно се, ама ще ви трябва и лапис, за да вземете инчантинг тейбъла. Предпоръчвам ви с хака си го правете това. Инчантване. Хоп. Аз ще го направя по два пъти, за да мога да си сложа едната броня.
а другата да я прибера в честа за резервна. И бронята са хъби, да знаете. Ето, слагам си едната от тука. Какво направих? Пак добави още един. Чакайте да преместя записа. Така. Лък. Дали сложих лък? Ще сложа пак. Запалка е това. И книга. 2 пъти лък съм сложил. 2 пъти лък. Тези брони ще си ги сложа за резервни. Какво още друго да си взема? Телепорт. Телепорт. Тук може да се телепортирате. Какво се случи, бе? Плаших се. Аз ще си сложа какво беше? Тайна база. Емералд. Ама той е най-ценното нещо емералда в Майнкрафт. А с него не можеш да си направиш нищо. Тук може да си добавите 3, 5 до 64. Тук ако ме гони мога да се скрия тук в тая дупка. А това е стълба, да се кача после горе. Или да сляза долу. Ей така в страни да се скрия. Ей така. И това място си го запамети като телепорт. Телепорт. Тайната база. За къде? Ето го. База. %. След като стане 15, къщата ми също.
Така. Все пак си прибирайте нещата, не да ги унищожавате. Не се знае дали някой път няма да ви потрябват пак. Така, инчант. От айтем си вземете и това стрелички за лъкът, защото иначе няма да ви стреля. Само на оцеляване, както знаете, аз за оцеляване ви говоря. Тук се напише лък да видим. Гадос, как бяха стрелите? Тая печка не е защото да ви е топло, примерно вземете айрон руда. Ама тя ще ви стане руда, а вие трябва да изпечете на обикновен айрон. Трябва да изпечете на обикновения айрон, аз казах вече. Marty's house. Вземете си торчове, това са факлите, 3 стака по 64. Единият се сложа в къщата да осветява. Така. Това е вещица. Вещиците се смеят така. Да спра за малко чудовищата, за да може всякът излезна да не ме прави вещица да нищо. Вещицата да ме направи на лош. На много лош. Не е така малко да ме лош. Не, а на много лош да ме направи. И това беше.
Това беше почти. Така. Да правим къщата. Да пуснем сега пак чудовищата. Да си запамети и тоя телепорт. Не, да изгася чудовищата. Не. Не къщата ми. Марти. Хаос, но да по-оригинално. Не. Марти без интервал. Мартис хаус. Марти без интервали. Мартис хаус. Ей, това ще го запомните като... Искам пред мен да има овца, като го запомните. Ще ида надалеч. Не ми пука, че си изгубя къщата. Нали мога да се телепортирам в нея? Така. Гората е това. И мина трябва да намеря. Тук някъде. Ужас. Яркост. Чакайте малко да оправя яркостта. И така, не можах да оправя яркостта. Излизам да търсим. Или някоя пещера поне. И тук май ще има някъде. В планината. И така. В
думата confirm тайната база. Забрах да направя нещо в тази тайна база. Няма кирката. Такова оцеляване не бях правил години. Ако не гони чудовище, то ще остане. И тук вместо да се крия във ъгъл, може да си взема легло. Съвет. В хаковете има неща, които няма наистина в Майнкрафт. Така. Ако ме следва чудовища, ей тук да си такова. Не често ви казвам, хората, които оцеляване не прави от години. Където е лъка, там би трябвало и да са стреличките. Ама като не знае къде е лъка, не знам къде са и стреличките. Не. Така. Правите тук. Къде? Ето, Аро. Как можах да забравя? Да взема няколко стака. Такива препари сме си измислили, Бобо. Да взема няколко стака. Ама два стака ще се поберат в този чест. Сложа и в другия. И така, чао!